Здравейте, привет, привет! Днеска ще си говорим за витамин D и за женското здраве. Вчера в онлайн четенето по програмата Две чертички, в която това е 3-месечна програма, в която следвайки я, повишаваме качеството на нашите яйцеклетки и ефекта от тези качествени яйцеклетки е профилактика на спонтанните аборти, увеличаването на шансовете за успешно инвитро, а защо не и на спонтанно забременяване. Днес ще си говорим за витамин D3. Знаете ли какво е витамин D3? Чували ли сте какво прави той в човешкото тяло? Изследвали ли сте си го? Тъй като витамин D3, той има отношение и към имунната ни система. Все пак предстои есен, зима, различни видове грипове зимни ни очакват, които тъй или иначе те си циркулират, сезонните грипове. Лайла, здравей! Здравей, приятно ми е! Така, вчера в Две чертички в програмата за повишаване качеството на яйцеклетките много говорих относно витамин D и колко е важно, ако ви предстои забременяване, да се проверят нивата на витамин D и съответно какви са рисковете, ако се забременява с ниски нива на витамин D. Така. Добре, аз ще започвам да ви запозная с едни от най-често задаваните ми въпроси. Много често момичетата ме питат защо трябва да пия витамин D, като той нали се произвежда от слънцето. Това е една от доста честите така... не искам да го нарека като заблуди, но поради това, че го наричат слънчевия витамин и така нататък. Всъщност, хората си мислят, че само като седят на слънце, всъщност си го произвеждат този витамин D3. А истината е, че всъщност под въздействието на слънчевите лъчи, витамин D2, който ние през храната трябва да сме, нали, приели, той да се е натрупал в нашия организъм, например в кожата ни. И под въздействието на слънчевите лъчи, когато те падат под определен градус към нашата кожа и така нататък, съответно да се активира този витамин D2 и да стане необходимия за всички важни процеси в човешкият организъм, да стане на витамин D3. Затова хората всъщност много често си мислят, че просто ходенето и стоенето на слънце реално е достатъчно те да имат витамин D3. Не, първо вие през храната трябва да сте натрупали достатъчно количество витамин D2,
във вашия организъм, за да можете под въздействието на слънцето да го активирате и той да стане витамин D3, който е изключително важен както за правилното функциониране на вашата имунна система, така и за костите е важен, за профилактика на остеопорозата и за мозъка, и при програми, свързани с подготовка за бъдещо зачеване. Така че много е важно да приемате достатъчно храни, които са богати на витамин D, за да може вече във вашето тяло той да си се преобразува в активният и толкова важен витамин D3. Храни, в които се съдържа витамин D, това са гъбите, и също така, ето сега ще ви тук съм си подготвила един списък. За да не пропусна някоя храна. Така. Първо, в доста от рибите се съдържа витамин D. Значи риба, тон, риба, меч, в сьомгата има, в херингата, също така в рибено масло от черен дроб на треска. Нали? Съответно, това е доста често се приема под формата на добавка. Какво е важно, когато избирате риба, която да консумирате? Тъй като в световен план моретата и океаните доста вече са замърсени и една голяма част от рибата, която всъщност консумираме, и тя не е такъв див улов, такава дълбочинна риба, доста от рибите всъщност са замърсени с живак и са източник на замърсяване на нашето тяло с живак. Тъй като аз от 14 години се занимавам с биорезонансна диагностика и един от профилите, които изследвам на хората, с които работиме заедно, е точно нивата на тежки метали в техният организъм. Доста често в хората, на ней смисъл, в организъма на съвременния човек има количества тежки метали натрупани. Олово, живак, също така кадми, доста често пестициди, хербициди и всякакви такива неща. Тези нежелани добавки, ако може така да го наречем, в нашият организъм, никак така не подпомагат естествените процеси в нашето тяло. И на базата на това доста процеси се объркват. Така че когато избирате да си набавяте витамин D от риба, най-добре е да избирате по възможност такава, която е диво обитаваща, и също така по възможност да бъде известен нейният източник. Следващ източник на витамин D, това е телешкият черен дроб. Така, сега. Хоп. Така. Телешкият черен дроб. Това е по принцип абсолютно достъпна храна, която можете да си купите и във всеки един така магазин. Съответно, да си го приготвите както на вас ви е вкусно и да си го хапнете. За гъбите ви казах, те са добър източник на витамин D2. Гъбите много почти във всички видове, дори в печурките го има, тези, които най-често и най-лесно са достъпни, могат
навсякъде да се купят, пачи крак, разбира се, и в тези, които са по-екзотичните, нали, майтаки и шиитаки, те съдържат доста така по-големи количества. Но в крайна сметка, дори и тези гъби, които може да се купят от всеки магазин, са достатъчен такъв източник на витамин D, който можем да приемаме. Следващ източник, това са яйчените жълтъци. Независимо как е приготвено самото яйце, дали е варено, дали е рохко, дали е под нали, поширано, както и да го хапнете този жълтък, ще си набавите витамин D от него. Сега, сиренето е източник на витамин D, но аз относно млечните съм доста така, как да кажа, не препоръчвам големите хора да се хранят с млечни продукти, особено пък с прасно мляко. От млечните продукти препоръчвам храните изварата и киселото мляко единствено. Всякакви други млечни изделия не препоръчвам да са част от ежедневното ви меню, тъй като подкиселяват организъма, създават условия за образуване на слюз в различните кухини на човешкото тяло, объркват женската хормонална система, тъй като за да се стимулира млекопроизводството, съответните животни се храната им се обогатява с различни антибиотици, хормони и така нататък. Теди, добро утро. Така че млечните продукти лично аз не ги препоръчвам. Пак казвам, освен изварата и съответно киселото мляко. И разбира се, нали, всичко в умерени дози, защото моето верю е, че реално дозата прави лекарство. С допълнително витамин D, тъй като хората от хранителната промишленост, те не спят в крачка с новите тенденции, за какво има нужда да бъде добавено към храната. Теди, за какво говорите? Днешната ни тема е витамин D и отношението на този витамин към женското здраве. В момента дадах разяснение, Теди, че хората си мислят, че витамин D3 се произвежда просто така от слънцето. Аз дадах разяснението, че за да може от слънцето да се произведе витамин D3, който е толкова важен за човешкият, нали, за здравето не само на жените, а и на децата и на мъжете също така. Трябва предварително през храните вие да сте приели витамин D2, който по действието на слънчевите лъчи да се трансформира в витамин D3, който е толкова важен за целият ни организъм. И в момента давам така храните, чрез които може да се набави витамин D3. Запис от този лайв, момичета, ще има на моят YouTube канал. Всеки ден качвам записите от нашия маратон за женско здраве, който провеждаме лайв тук на тази платформа, защото може да сте възпрепятствани, да имате някаква работа, имаме семейства и да не можете да гледате конкретният лайв, а наистина информацията, която споделяме, е иновативна, нова и може да ви е от голяма полза. Можете да потърсите YouTube канала ми, се казва Червената шатра, Деси Костова, онлайн акушерка Деси Костова. И съответно да видите записите от предните предавания. Говорихме за 10 начина как да балансирате висок пролактин, ако имате такъв,
За глюкозата в плодовете говорихме. Вчера говорихме на темата, свързана с... Какво говорихме вчера? Забравих каква ни беше вчерашната тема. Днес говорим за витамин D, за естрогеновата доминантност, превеса на естрогена в човешкият организъм. Също така може да намерите, подготвила съм ви доста подаръчета, когато отидете на моят профил и кликнете на линка, който е под описанието с какво се занимавам. Ще ви отведе на една отделна страничка с различни табове, които можете да кликнете, да видите начини за свързване с мен. Ще попаднете в телеграм каналът ни Код Жена. Различни чек-листове като подаръци съм ви подготвила, така че си заслужава да отидете и да кликнете. Разбира се, ще съм изключително благодарна на всички от вас, които ме последват и по този начин продължим да сме във връзка и да получавате винаги новини, когато съм на линия. Така, само секундичка преди да продължа с храните. Ще отговоря. Имаме въпрос, че цикъла ми идва на 18 дни. На 36 съм, правях изследвания, няма проблем. Така, значи, нормалната дължина, ако може така се нарече, на цикъла от 22 до 35 дни. 18 дни е много къс цикъл. Може вече да влизате в предменопауза. Добре е да ми снимате тези изследвания и съответно да ги разгледам, за да ви кажа дали всъщност имате проблем, защото доста често референтните стойности не са тези, които са оптимални за конкретна възраст. Съответно, да видя точно какви изследвания са ви направени, дали изследвам общ протеин, дали изследвам феритин, дали изследвам витамин D, също има отношение към и то голямо към това дали цикълът ви ще бъде нормален. Може да вече да имате естрогенова доминантност. Изгледайте клипа, който вчера направих. Съответно, има какво да се направи. Вземете мерки и търсете причината. 18 дни не е нормална дължина на цикъла. Разбира се, може инцидентно да ви е дошло през такъв кратък период, може следващите ви цикли да са си с нормална дължина, но имайте едно на ум и наблюдавайте процеса. Разбира се, потърсете и второ мнение от друг лекар. Не оставяйте така нещата. Нормално ли е цикъла ми да дойде на 14? Да, разбира се. Абсолютно нормално е. Така. Какво е това? Някакво момиченце иска да се включи. Даяна. Слънце, ти не си ли малко мъничка? Питайте, задавайте ми въпроси. Тук съм, за да мога да съм ви полезна. Ако по някакъв начин тук в лайф се срамувате или нещо, в линк можете да ми пишете директно, когато намерите телеграм каналът ми. Бременна бях само с... Бременна бях само с Костибеги два пъти. Сега не се продава. Добре. Искам трето.
Влезте в YouTube канал ми. В момента тече програмата Две чертички, която е 3-месечна програма за подготовка и така на спонтанно забременяване. Така че добре сте дошли отново описанието на моят профил е линка с различните начини да се включите в програмите, които в моите програми. Аз съм на 41. И миналия месец не ми дойде цикъла, казаха ми, че съм в начало на менопауза. Възможно ли е? Да, възможно е. Отново в YouTube каналът ми има много видеа, свързани с това как да преминете през този период най-така естествено, различни билки, тинктури, препоръки съм дала, така че намерете YouTube каналът ми и там има абсолютно безплатни видеа. Разбира се, ще съм изключително щастлива, ако решите да се включите в някоя от програмите, с които заедно, нали, такива групови онлайн програми имам, но има и достатъчно безплатни материали, които можете да изгледате и да си помогнете. Секундичка, само че започнах да изпускам въпросите. Така, може ли по-подробна информация, защо не препоръчвате млечните продукти? Имам огромно видео на YouTube каналът ми, в което обяснявам защо не ги препоръчвам. А тъй като днес темата ни е за витамин D и женското здраве, ще ви помоля просто да отидете на YouTube канала и да го изгледате. Теди, ще те последвам. Благодаря, Теди. Така. Имаме желаещи за блокиране. Дени Кърджалиска. Здравей, прекрасна си. Благодаря. Благодаря много. Добре съм. Така. Здравейте. Възможно ли е да се излекуват стрептококи от група Б без антибиотик? Възможно е чрез биорезонансна терапия, хранителен режим и добавки и изобщо трябва си цялостна програма плюс биорезонансна терапия ежедневно, пускане на чистоти. Ако искате, можете да се свържете и да прецените. Разбира се, тук трябва да се оцени дали винаги казвам, че най-важно е да се спазва средната линия, златната среда, нито да се отива в прекалено, нали, плюс в никакви отричания да не се влиза, да се оцени трезво ситуацията и да се прецени кой е най-доброто действие към конкретната ситуация, защото всъщност тази инфекция може би е на базата на някакъв стил на живот, някакъв тип хранене, нужда от някаква детоксикация и промяна на конкретен навик. Така че всичко е доста по така комплексно. Защо когато съм в цикъл всичко ми е криво и как да се оправя? Теди, изследвай витамин D. Витамин D има и феритин също така имат отношение към емоциите. От вчера имам много силни болки в кръста и в корема, изпитвам тежест. Това контракции ли са? Дени, коя седмица си? Благодаря, ще го изгледам.
Кой ви е канала? YouTube канала, може би за това ме питате. YouTube канала ми се нарича Червената шатра, онлайн акушерка Деси Костова. Казаха ми да пия дофастон, 15 дни от цикъл, 10, 2 пъти по 1. Да, обикновено това е най-честото предписание. Да, нали, като ай бъто, но реално така, аз лично не препоръчвам пиенето на изкуствени хормони. Има си и естествени начини, за да се въздейства. Дени 29. И тежест в корема. Значи контракциите са по-скоро като едно такова стягане. Не знам какво имаш предвид по тежест. Защото тежест може да е като подуване, като цяло болките в кръста последните седмици. Аз в моята книга разказвам, че е хубаво последните седмици, нали, моята книга за клетъчно хранене по време на бременност, последните седмици съм дала, че е хубаво да се приема колаген като добавка, за да може да се помогне за това шийката да стане по-еластична. Всичките тук кости, все пак има едно размекване на всички връзки, вследствие на което, нали, да се случи раждането и да мине бебенцето. Изпитвам тежест, все едно имам камъни в корема. Ами, може би с менюто нещо. Не знам с какво. Обърни внимание с какво си се хранила тези дни. Вероятно има нужда да вкараш ензими допълнително. Пиеш ли някакви добавки, Дени? Не знам. Така. Но се чуде 15 дни след цикъла или от първия ден на цикъла. От първия ден на цикъла. Казаха, че Пепчо върви 2 седмици напред. Здравейте, откъде си? България, София. А вие какво ще ми препоръчате да пия? То не е едно нещо, то си е цялостна програма. Както казах, отиди на YouTube каналът ми, за да. Секунда, ето сега ще. Като се напише менопауза. Така. Значи мену старт. Има 2 клипчета от програмата ми за мен, платената ми програма за менопауза, която е. Смисъл сме ги дали абсолютно, абсолютно така на добра воля, за да мога да съм полезна на всички жени. Има едно клипче, което се нарича Отслабване по време на менопауза, мисията възможна. Отново там говоря за различните начини за балансиране на хормоните. Имаме клипче, което е свързано с лечебна детокс програма по време на менопауза. Има един огромен уебинар, какво ни пречи да отслабнем по време на менопауза. Там също говориме за хормоните. Има един огромен уебинар, час и 50 минути отново на тази тема. Така че за менопаузата има много, много, много информация, абсолютно достъпна на YouTube каналът ми.
Така, инсулинова резистентност и липса на цикъл 10 години. Какво да правя? Значи, инсулиновата резистентност така променя химията в тялото, че способства за това вие да имате съответно поликистозни яйчници и оттам да се обърка, целият хормонален баланс. За инсулиновата резистентност най-честата така причина, нали, е проблема в храненето като цяло и в последствие проблеми със самите органи. Това, което съм видяла в опита си, че в организъма има свръх растеж на гъбички, и на базата на които всичко така става каша в тялото. Така че ви препоръчвам да се включите в курса Стоп Кандида и съответно конкретно да се вземат мерки за тази инсулинова резистентност. Метфугамата само ви помага. Но всъщност изначално проблема е на друго място. Така, нормално ли е един месец два пъти да ми дойде цикъла? Не е нормално. Нормалната дължина на един цикъл е от 22 до 35 дни. Съответно, всички по-чести идвания на цикъл сочат, че трябва да вземете мерки. И да търсите какво се случва, къде е дисбаланса, дали са някакви липси и дефицити във вашия организъм, съотношението между естрадиол и прогестерон какво е. И когато се намери съответно изначалната причина, да се вземат мерки. Вчерашната тема на лайфът ни беше естрогенова доминантност, която е свързана точно с дисбаланс на двата основни хормона естроген и прогестерон в женският организъм. Запис от лайфа има на YouTube каналът ми, можете да го изгледате и съответно да се така да видите какви промени трябва да направите във вашето меню. И какви, нали, допълнителни изследвания може да си направите, разбира се. Както ако искате да се свържете с мене, съответно в профилът ми, под описанието с това какво се занимавам, има тап линк, такъв, който може да натиснете и ще ви се отвори цяло такова меню с подаръци, които съм приготвила за вас и съответно линк към групата ми в Telegram, в която ежедневно пускам полезна информация. Предизвикваме го с Дуфастон, за да пускаме изследвания. Да. Така, такъв е гинекологичния протокол. Така. Момичета, да си продължа темата с витамин D, защото стигнах така до десетата храна, която всъщност съдържа витамин D. И днешната ни тема е връзката на витамин D и женското здраве и това, че доста често хората си мислят, че просто като се разхождат на слънце, произвеждат витамин D. Значи, момичета, трябва витамин D да е влезнал през храната в нашия организъм, следствие на което, когато вие се разхождате по слънцето, нали, седите на слънце, реално този витамин D2 да се трансформира, да се активира, да стане полезният ви витамин D3, от който всъщност имате нужда, за да се чувствате така
в оптимална форма. До тук дадах източници през храните като източници на витамин D, риби. Това, което предупредих при рибата е да избирате такива, които са максимално щадящо отгледани, нали? Защото моретата и океаните са изключително замърсени с живак и през рибата ние доста често трупаме тежки метали. Следващата храна, която ви дадах, бяха гъбите, яйцата, жълтъка и телешкия черен дроб. Така. Сега други храни, които често така са едни от източниците на витамин D, са обогатените храни. Значи, доста често в храните, които, нали, най-обикновено може да си, нали, така, да си купи човек от магазина, те естествено не го съдържат, но са обогатени от самите производители с витамин D. Виждала съм такива увесени ядки или пък различни такива зърнени закуски. При зърнените закуски много внимавайте, защото са някои от тях, да не кажа повечето, тъй като аз доста прецизно гледам храните, много от тях, почти 90% от тях съдържат изключително огромно количество захар добавена и лично аз не ги препоръчвам. Овесените ядки, които хапваме в къщи, са в една такава бяло-синя опаковка. В един така известна верига магазини в България, с синьо и с жълто, да не споменаваме имена. Но така, внимавайте с зърнените закуски, защото са изключително богати на захар и буквално правят такава влакчето на ужасите, което е с високият инсулин, после хипогликемия, треперене и съответно в крайна сметка големи проблеми. Така, само да видя какво нормално ли е, като ти е дошъл цикъла да имаш болки в корема. Не е нормално да ви боли, когато ви идва цикъла. Има естествени начини с, ето так, примерно това кремче. То е на базата на билки и на естествени масла. Маже се в областта на меките тъкани, за да може веднага да премине вътре в кръвта. И вследствие на което цикъла се регулира, спира да ви боли и така нататък. Здравейте, с поликистозни яичници съм, от 3 месеца нямам цикъл, какво да пия. Значи ще... Поликистозните яичници са един комплексен проблем, който, за съжаление, няма нещо, което да ви кажа само едно нещо, пи това и съответно ще се оправи проблема. Поликистозните яичници са най-често на базата на инсулинова резистентност и с поликистозните яичници тук, нали, има нужда от програма. Все още, за съжаление, такава групова програма съм планирала да направя, но за момента не съм я изработила, тъй като ще дойде и на нея времето. Но като цяло в двете чертички, в програмата две чертички,
в която чета ето тази прекрасна книга «Всичко започва от яйцето». Програмата е много добра и в голяма степен би могла да даже аз със сигурност тези неща, които обсъждаме тук, ще ги включа в голямата ми програма за поликистозните яичници. Така че, ако имате желание, може да влезнете в телеграм каналът ми и там да поддържаме връзка на базата на това, което слушате по време на онлайн четенето. Да започнем да правим съответните детокси, хранителна програма, режим, билки, добавки и така нататък. Така. Забелязвам, че единственият начин, по който отслабваме с глата, вече си докарах здравословни проблеми. Ние не вярвам, че се отслабва с глад. Аз можете да разгледате, имам много снимки на Facebook страницата ми Код жена, в която съм преди и след. Една снимка, на която една рокля всъщност ми изглежда като блуза, и към днешна дата, преди няколко месеца, как тази блуза вече не ми е блуза, а ми е рокля. На базата на тези свои знания, които натрупах за правилния начин на отслабване, без да се нарушават хормоните в женският организъм, създадох програмата Яш отслабва и се обичай. Има онлайн програма с видеа, с рецепти, с това как да създадеш правилна връзка с храната, емоционалното състояние, какво да бъде. Сега предстои издаването и на книгата ми Яш отслабва и се обичай, така че лично аз не препоръчвам отслабване с глад, особено пък на жените. Мария, правим опит за бебе, от кой ден е нормално да се забремени от цикъла. На овулация се забременява, Мими. В зависимост от дължината на вашия цикъл, има такива тестове. Може да си купите тест от аптеката и съответно да проследите кога ви е овулацията и да кажем 2 дни преди овулацията, в деня на овулацията, 2-3 дни след овулацията, да се да правите по-често любов с вашият прекрасен съпруг и да забременеете. Здрасти, Гери! Привет! Здравейте! Опасна ли е раната на маточната шийка? Ами, това си е все пак гинекологичен проблем. Не оставяйте така на произвола на съдбата. Тази диагноза. Разбира се, аз винаги търся поне още едно мнение на още един лекар. Ще взема да направя един лайв, такъв гинекологичен, не акушерски, за забременяване и така нататък. Малко за тези диагнози, ама не ми се влиза в тия теми. Сега това са си лекарски теми. Хората учат по 10 години, за да станат гинеколози. Аз като акушерка не искам да влизам в тези неща, тъй като това по принцип не е моята сила и моята тема. Има различни методи за въздействие. Оперативно, най-често и така. Така, сега исках да ви кажа за витамин D.
за витамин D. User 6705, моля ви се, пишете си с имената, момичета, за... тъй като не ми е... Не е готино така да ви... да ви казвам с тия думи, с тия цифри и така. Влез в телеграм каналът ми. Там със сигурност аз винаги публикувам такава обща информация за поддържане на гинекологичното здраве на жената. Давам и хранителни режими, така че влез в телеграм канала, за да можем да си така, да си общуваме. Мими, имам Фейсбук, но най-добре влезте в телеграм каналът ми. В телеграм каналът ми. Телеграм е платформа, която е подобна на Viber. Сваля се от съответно Google Store или App Store, ако ползвате устройство на Apple. Съответно, там си минавате стъпките, регистрирате се. Телеграм каналът ми се казва Код Жена. И така. В профила ми, като влезнете на снимката ми, нали, ето тук горе, като кликнете на снимката ми и после ви се отваря едно в долната част на екранчето, ви се отваря едно прозорче. Кликвате пак отново върху снимката ви и ще ви излезне моят профил. Там под описанието, акушерка инвитро зачеване, щастливо раждане, отслабване по време на менопауза, след това има едно линкче. Като кликнете на него, ще ви се зареди една цяла страничка с подаръци, които съм ви подготвила. И там има едно линкче, което е свържете се с мен. То директно ще ви препрати към телеграм каналът ми. Ако имаш всеки ден бяло течение, проблем ли е? Проблем е, не е нормално всеки ден да имате бяло течение. Имам цялостна програма, 28 дни, казва се Стоп Кандида. Може да се включите в нея и съответно да разрешите този проблем. За да имате бяло течение, това означава, че ви имате свръхрастеж на гъбички в целият ви организъм, в червата със сигурност. Иначе Фейсбукът ми се казва, страницата ми се казва Код Жена, както ми се казва и телеграм канала. И така, момичета, ще приключваме за днес. Ако имате още въпроси, заповядайте утре отново в 10 часа на лайв тук в TikTok. Разкажете за мен на ваши приятелки. И съответно нека и те да разберат, че ми има, че съм тук, за да ви помагам, да ви усмихвам и да разберете как наистина може храната да бъде ваше лекарство и лекарството ваша храна. И съответно да бъдем полезни, да си бъдем полезни като жени, защото силата на жените е когато са заедно и се подкрепят. Пожелавам ви един прекрасен съботен ден, много усмивки и споделени мигове с